Здравейте, драги зрители! Здравейте, зрители на YouTube, ние сме The Gaming Hunters. Да, Това е нашия първи епизод и се надявам да ви харесва. това ще бъде Ultimate Survival. Отиваме навънка. Малко с нас, ние сме също и влогъри. Може да ни познаете по канала Димчовски и Йоан Караджов. Да, Аз съм... надяваме се да ви забавляваме. Давай, бързо, бегай! Откъде бе? Това в момента сме в друг сервер и зато и сме така. Идвай тука, бе! Я от тука. Тя бас фасистите, значи. Расисти. Фашисти! Расисти. Коцката гони. Сега ти къде си? Да не падна! За малко ще падна в лавата. Чистито! Добре, те пуснаха. Сега, бегам! Паника! Стига с това. Паника! Казвам, в друг сервер сме, защото нещо не ни дава да направим наш собствен. Не, че му гледам значение. И крипър, махай се. Добре, ще се стане ден, трябва да издържим до... И зомби, наистина. Йоанна е голям каръкс. Не, аз съм се скрил в тревата, никой няма нищо. Не е каръкс. Баши крипър. Намерих нашата барлога, старата Да, бе. Нашата е. Тъпа. Аха. Не съм я намерил. Тъпа. Айде, бе, пращам ти покана. Пратих ти покана. Не видях. Ама не приеме я. Беше бе, тъпа. Ч е пити. То. Беше някъде тук нашата барлога, Не ми дава да я рушим. Но тук обаче някъде беше нашата барлога, старата хубава наша барлога. Добре, човек, ари, ела към мен, къде ще? Не знам. Останах, айде. Ела. Това ще преобреждаваме, че това ще бъде... Ари, вземи дърво. Дърво, но халя да ставаш. Чай малко. Си му мършо. Преобреждаваме, че това ще бъде... Кравичка, Не дава, брат, и не да взема дърво. Добре, някъде друга да намеря. Аз взех крава. Не пък не ми дава. Имам крава. Добре, то кип малко ще да кажа фейлче, ама няма нищо. Ето тук може. Аз събера... зърна. Оно зърна. Чека, не... Ама... Да посадиме, да има какво да ядем, това ще ни е храната. Добре. Просто смееш. Макар сега за къчи, за какво си мислиш? Много извратен. Чай да си такова. Само... Какво кажеш да ти го помислиш за нещо извратено? Миналия екип имаше, дето се опитахме да го направим, имаше много нецензурни думи, изречени от Йоан. Да, тук някакъв се опитва да уби. И той те обиде. Ето сега. Баши, кучето, пак лай. Стига си лай, бе! Кажи на своите тъпо куче да са тъпни малко, защото ще го тъпни. Къде си ти? Някъде съм, бе. Ето, видяха. Аз съм Ела, бе. Не, Мутро!
Аз съм Тарзан. За тебе са, бе. Мъжи. Ари да деши. Остана не се опитах това да направя. Ти мога да? Исках да щупя това. Да бе, нали. Не бе, шепс. Ти кък. Някакъв лак стана и щупи цялото дърво. Опа, ябълки. Дай ми дърво, бе. Имам... Да дай си на взема ябълка, ябълката, бе. бе. Да, на ябълка, бе. Анто свършиха. Не такова дърво, че искам аз. Ето дървото. Дай ми дърво, бе. Значи. Че колко На много тебе даваш. ти. Не, дори много малко ми даваш. Така. Вау. Сега ти ги взема, бе. Не гледам. Добре, толкова ми стига. Тук това ще ми бъде временната къща за този епизод. Ама трябва да се... Когато не снимаме, ще направим Трябва къща. да се отдалечиме, бе. Тук е много близо, трябва да се отдалечим. Вземи дървото и да се отдалечим. Аха. Чакай малко сам да снимам. Трябва да се набавим и храна. На мен ми остава едно... Аз имам само едно бутче ми е взето. Иван, ела по мене, бе. Ела по мене. Вижма, бе. Къде ще Иване, бе, е с това? тебе съм, бе. Иване. Аха. Сега ще взима и това да си сега ще дам. Така. Аз ще потърся глина. Не ни трябва сега глина. Искам вазичка. Не бе, това не е глина, бе. Трябва да се взимай това и отивай за камък. Взимай това, виж бе. Взимай това. Кама. Добре, аз се потърся. Това е доста фил епизод. Добре, аз се потърся някакво. От доста отдавна не сме играли Майнкрафт за писмата. Само казвам. Някой път, ако ставим някакви по-известни, ще снимам с някакви звезди. Чакай малко, успокой се малко. Само казвам. И се дъхай, бе. Будилчо, О, някъде. намерих къща. Да, бе. Не, бе, свепс. Къде си, бе? О, Тя е в... тук някой е направил среден просто. Някой е направил среден просто. Не ми трябва да ме. До тук да имам фекса. Що да не влезнем, бе? Не може приветната е. Къде си? Чакай, сега за кола се спаднеш. Спълнила до тебе. Чакай, бе, ти трябва сега искам да се отдалеча малко. Да може да да се построим някаква къща, която няма да ни разрушат. Да, ма да не е някаква близко до привата зона. Не бе, но знаеш колко съм се отдалечил. Има телепорти. Ама да знаеш, тя пада е скромна. Да, мисля, че е някаква пъта. Ти имаш ли някаква храна, бе? Не. Добре, тук ще е хубаво място. Добре, спаваш до мене. Тъпа, ако ще да е тъпа. Ние след малко ще строим епизода. Преди ще трябва поне някой къща да си направим тогава също. Да. Ей тук ще направим къща.
Аха. Малко да гледай да е малко, поне за началото трябва да е малко. Колко да са поверим? И да бъде луксозна песен. Само да вършим това. На мен лукс не ми трябва толкова много в Майнкрафт. Не пак. Чакай. Поне в началото, поне трябва, аз не се толкова старая. Дай дърво, дай дърво. Добре, малко дърво се взема. О, тук има и въглища. Добре. Ние сме в открита мина, ама гледайте до вечерта да си направя късата, иначе... Пак нямам дърво. Дай ми всичко дърво да ти имаш, бас колко. Нямам повече дърво. Чакай. А само Не ти бе, още го. Вземи това. Дърт, набери дърт. Колко дърво? Не бе, дърт бе. Колко вземеш? Ще взема Ние един тук стак. факти ще направим за пръзността, за да може да... Да, ще взема тук един стак и толкова. О, крава! Крава, обичам крава. На тебе колко ти е хънгрито? Взема ми 4 бутчета. Добре, аз съм по-зел от тебе. О, човек, ето тук има няколко крави и една овца. И две овци, човек. Ти прави къщата, аз ще взема храна. Това поне тук може, с тази храна може да издържим поне 1-2 дена. Което си е хубаво. Овцата я уби и вземи вълната и я запази. Спокойно. Взех 49 да довърша къщата. Не дърво, дърт. Малко грозно ще стане, ама просто. Добре, ставила една крава. И убивам я и срок съм да убивам край, защото трябваше да ям. Ама трябва да направя това. Добре. Да прави я късата. Почти. Дай, Малко грозна, защото е с дърт. дай по-бързо. Само вътре все пак трябва да завърша нещо. Чакай да събере въглищата за това. Човек, дай ми това. Къде си бе? Къщата. Коя къща? Дет в момента я правя. Ела, човек, дай ми работата вас. Ще се направя факла. Ама аз това ще да правя. Така, добре. Сега, ще изпеча малко храна. Имаме чест вече. Добре. Човек, има си дърво? Имам само чест. Добре, че ми стигне. Май. Да, ще ми стигне. Не, няма да ми стигне. Да изпечем. Какво печеш, бе? Храна. Аз ще си взема 2 парчета. Една ще хапна. Опа. Една сам ще хапна. Добре, и без трябва да доколко да учи.
Трябва първо да научим. Аха. Що започнаха отгоре пак червените цифри? Спокойно. И човек не ми се върти така в кръг. Не, така ще. Какво правиш, бе? Това е Кенефа, бе. Виж как се промен Кенеф. Кенеф. Дори не знам в Майнкрафт на никой не му трябва Кенеф. Виж така е по-готин. Ама наистина бак ми, що почнаха пак от начало червените цифри. Спокойно, бе. Нали се снима още? Спокойно, бе, човек. И стига му задай такива въпроси, защото така проявиш скипа. Абе ще го отрежем. Това е скипа. Чакай ме. Чакай бе, искам да излезем за малко. И тук сме осветени от лавата. Направи кофа да вземем малко вода, ако искам. Да, но нямаме желязо. Прибирай се. Тук сега не знам какво да правим. Чакай сега. Може да спираш скипа вече. Да бе, няма го. Това беше всичко от нас. Да... Чакай малко с F5. Не бе, остава. Това беше всичко от нас. И чао!